Здравейте! Днеска няма да ви занимавам с моите практики. Обаче, тук на терасата искам да пусна един лайв, защото е много хубаво времето. И така много му се наслаждавам на времето, защото толкова дълго топло време не сме имали в Германия. Отделно лятото, нали? Пак ние се радваме на доста слънце. Но все пак това ми е още странно. Толкова дълго време, нали, да е слънчево, да е топло, да е готино. Аз трябва да съм си прането, да изсъхне, да използвам слънцето, без сушилни. Днеска ще ви кажа защо и как решихме всъщност да се приберем в България. Сутринта даже пихме кафенци, така много ми беше приятно. Също с една майка, която се е върнала от Германия. И така, нали, обичайният въпрос, защо и защо и как. Ние с помощ в Германия вече 5 години си имаме собствена къща и почнахме така да оправяме къщата, да строим, да ремонтираме и така нататък. И по-миналата година, 2023, моя мъж ноември месец, так му се бяхме прибрали от България, бяхме се поръчали и спалня и вика, хайде да се приберем за България. На мене още си ми пред лицето на ситуацията, как бях в кухнята, просто направо се стъписах. Повече от 15 години извън България страха беше голям. Мозъка ми започна, съзнанието ми, ума ми започна да върти един филм, едни мисли, къде си тръгнала сега, то Испания, то Германия, сега пак България, какво ще правиш там. Тук си имаш къща. Обичайните неща на ума, който се опитва да те държи в зоната ти на комфорт. И бяхме стигнали до решение, че той да се прибира, аз оставам тук. Даже децата бяха се постресирали в началото, мама остава в Германия. Обаче замислих се и викам, погледнах, нали, нещата. И всъщност ние се прибрахме, защото бяхме стигнали в един момент, в който нямаше напред. Бяхме си взели това, което трябва в Германия, бяхме си научили, нали, урока, който ни даде Германия и просто не вървиш напред. Седиш и тъпчеш на едно място. Погледнах нещата, викам, добре, имам си там някаква си работа, чистачка, мъча се, нали, нещо и друго да направя и обаче това ли е бъдещето, което аз искам за моите деца? Политиката несигурна, също така тези юнгенамт, нали, които са закрила на децата, и те постоянно се намесват, всеки да следи, всеки ти казва кое как да го правиш и така нататък. И си от институциите, нали, от училище, детска градина, и те ти казват, трябва да отидеш на този лекар за детето, защото детето еди си какво си. Трябва да направиш това, защото еди си какво си. И така нататък. Ти нямаш свобода. И аз викам, добре, това ли искам за моите деца? И мисля, че 2-3 седмици след това реших, нали, че ще се прибираме. Само, че казах, нали, супер, чудесно, прибираме се. Тогава ми се роди първата идея, която вървя по нейните стъпки, но съм още в началото, в смисъл, че за да постигна този резултат, нали, за да постигна тази си мечта, която е да отворя детска градина по немски тип, за да постигна тази цел, имам преди това други стъпки да мина. И тогава ми хрумна тази идея и казах, аз трябва да намеря нещо, с което да се развивам, което да правя в България, което да си е мое собствено. И така. И това всъщност, това решение да заминем за България, с него започна моята голяма промяна, голямото пътуване към мен самата и всичко това. След това нещата просто се наредиха. Квантовия метод, там разбрах много други неща за себе си и така. Но благодаря на моя мъж, че ми даде тази една година подготовка. Казах му, нали, той искаше още август месец 2024 да тръгваме. Аз казах, не сме готови, всичко пак на тъгъдък. Дай ми, нали, една година така време да се подготвя, обучение и така нататък. И благодаря. И така. Така започна нашия всъщност път. Наистина подготовка си имаме. Но съм благодарна на пътя, който постигнахме.